Здравейте, приятели! Искам да ви поздравя с една песен, която е от написана от един от нашите музиканти и водач на хваление в групата, който се казва Светлин Стоянов. Той вече живее на друго място, но неговият талант е много голям и много от вас знаят негови песни, ако сте християни, пеете негови песни в вашите църкви. Така че искам с тази песен да прославя Бог и да му кажа, и може и ви да му кажете заедно с мен, ако пеем заедно, че само на те ще давам сърцето си. Аз избирам да следвам твоето сърце, твоето сърце е своята воля на тебе. Аз предавам, желая само, само теб, само на теб. Аз надавам сърцето си, само на теб. Аз ще давам хвалата си днес. Само на теб, аз ще давам сърцето си. Само на теб, аз ще давам хвалата си днес. Ще давам моето сърце, ще давам всичко в мен за тебе, за тебе, за тебе. Да ти служа вечно за тебе. Ще живея аз за тебе. Ще давам само. За инвестиции, които правим с живота си всеки ден. Едната инвестиция ползва само нас и ни ползва само в този живот. И повечето хора, които живеят без Бога, правят точно тази инвестиция. И те губят нещо много по-ценно. Да инвестират в вечността. Живота си. И истината е, че когато умрем, живота ни свършва до гроба. Но има вечен живот, който продължаваме да живеем с Бога или без Него във вечността. И ако сме направили изборът да приемем Изкупителят, Спасителят, Господарят на живота ни да бъде Исус Христос, нашата съдба е да прекараме вечността с Него, в Неговото присъствие, в пълнота от радост. Така че, когато даваме себе си на Него всеки ден,
Ние инвестираме в личността и нашия живот не е турбилян, а той е инвестиран и затова има вечна награда. Аз го вярвам, хора. Аз го вярвам. Това може да пеете заедно с мен, ако също го вярвате. Само на тебе, само на тебе, аз ще давам сърцето си. Само на тебе, аз ще давам хвалата си днес. Само на тебе, аз ще давам сърцето си. Само на тебе, давам хвалата си днес. Бъдете благословени, успешни и инвестирайте живота си по правилния начин. Чао от мен!